Лично предположение, че какво... Не знам какво ще имам после. Да. Какво още имат останалите хора? Ами всичките са свидетелите ви по дела. Ама свидетели, защото вие възбуждате... Кари! Здрасти! Моля те да дойдеш, защото вече с тези хора очевидно разговори не могат да се... Айде, сега пък какво стана? Сега пък какви разговори с тези хора? Какви разговори с тези хора? Добре, че ги записвам, защото то не знам. Добре, че ги записваш. Кари, ти познаваш ли? Много добре ме познава. Той ме познава от мъничък. Той си ме знае. В момента кани него и майка му да дойдат да видят детето. Обаче те не искат да влезат без още двама човека, не знам защо присъстват. Тази жена там, например, аз съм я виждала преди да се разделиме 2-3 пъти, те все по гробища и по някакви такива поводи. И мен ли? Да, и да. Добре, тебе не. Тебе ти обясних вече няколко пъти, че всичките дела. Аз за това съм дошъл да видя детето. Ако мислиш, че не съм дошъл за да ги гледам тях или да те видя тебе, съжалявам. Лично аз тебе за първ път те видях в съдебна зала. Ни те знам, ни ме интересуваш, кам ти е честно. Ти на мен си ми никакъв. Ако мислиш, че съм дошъл за тия двамата или зона вътре, не съм. Въобще не ме интересува. Искам да изведа детето. Ето ме. Тук съм застанал. Ти си тук. Има други хора. Те двамата са тук. Какво ще стане? Ще го изям ли това дете? Аз ги казвам да влезат вътре. За 2 месеца не съм я виждал нито веднъж. Ще изям? Как ще влезе вътре? Как ще влезе вътре сам с тия хора? Обясни. С майка ти влезе. Влез ви добре, поемате. Как ще влезе? Това е абсолютно невъзможно, разбираш? Той ме бие, тя ми води дела, че съм ме бил псувал, ти беше тука, знаеш. Добре бе. Ти беше свидетел. Стоиле, питам те. Как да вляза сам? Погледни ме. Сега. Не искам да се разправяме. Никой не иска да се разправя. С майка си, вътре в двора да се видиш детето. Кажи ми да или не. Това ли е единственият начин да се видя детето? Затова ли ме викна от 300 км? Значи... Отговори ми ти първо на този въпрос и аз ще дам отговор на твоя въпрос. Виж сега. Задавам и аз съм въпрос. Написах ти мейл. Искаш ли да дойдеш? На който мейл аз съм ти отговорил. Така. Ще дойда. Ти написа, ще дойда. Да. Ето дошъл си. Заповядай с майка ти. Няма да вляза вътре у вас. Точно поради причината, че вече имаме доста стабилна съдебна история. Не виждам какво ти пречи. Не виждам какво ти пречи. И какво да те викна тебе за мой свидетел, бе, човек? Мой, твой сега, какво има толкова? Аз искам всичко да се разбере мирно, разбереш. Ти защо мислиш? Ето, ти идваш ли, човек? Ето, какво ги притеснява? Кажи ми, какво ги притеснява да изкара дете? А тебе какво те притеснява да влезеш? Обясних ти, Живко, какво ме притеснява. Обясних ти, какво ме притеснява. Вие се ангажирате и ние се ангажираме. Сега за една година, благодарение на тебе, съм си виждал детето за nema и 20 часа. Добре, Жеко, благодарение на тебе водим 150 дела. Да, защо да не влезе детето да го види? Добре, ела на площада ще отида. Хайде, запали колата и отиваме на площада. Не искам да има други хора тук. Аз държа да има други хора тук. Дете си казайте, дайте, разберете се, бе, разберете се. Как да се разбереш? Това е всеки път. Кажем, как да се разбереш? Човешки. Ето, човешки съм ме поканил 100 милиона пъти. Ела, дай седнем, аз и тия се разбереме. Човешки. Да ти покажа ли мейлите, които съм ти? Покажи ми ги. Дай да не се крадат. Дай си ги събера, ще ги отпечатам, ще ги пратя на ново да си ги имаш. Покажи ми ги, да. Много са ми важни твоите мейли. Важни защото ми пишеш мейли, че искаш да се разбереш за детето. Оттеглих си делото. Да. Кое дело си оттегли? Кое дело си оттегли? Делото, което мина на първа инстанция. Това дело ли оттегли? Да, искаш ли да видиш? Ти каза ли му резултата на него? Да. Какъв е? Това дело, в него съдията написа като мотиви, че не е убеден, че това нещо се е случило. Точно така. Разпечатката, каза ли му какво има в разпечатката за телефоните? В делото в мотивите пише, че е ясно, че всички свидетели са били там. Прочети си ги. Да. Това? Окей. Ти каза ли му какво има в тази разпечатка телефонната? Какво има в разпечатката? Каза ли му всъщност къде е бил човек, където е бил у вас и ме гледал през прозореца? Къде е бил? Където е казал, че е бил, точно там е бил, защото дори и съдията го е написал. Добре, как ти да е? Това няма абсолютно никакво значение. Ще ми дадеш ли да видя детето или няма ми дадеш да видя детето? Да, заповядайте, ето. Вътре няма да вляза. Вътре няма да вляза. Искам да го видя тук. Затова сме дошли. Неутрална зона. Ето, има хора,
които искам да видя детето, да. Заповядай. Вътре сам няма да вляза, ти С казва. майка ти влезе. С майка ми няма да вляза, ти казва. Добре, довиждане. Абе, разберете се, бе. Как да се разбереш? Кажи ми как да се разбереш. Довиждане. На 300 км съм дошъл. За да ми правят те тия постановки. Виж, това е всеки път. Моето дете. Моето дете. Тия хора не виждат, че са дошли да видят къде е. Не виждат, че са се обадили да питат как е. 2 години и половина, човек. Никой не го интересува. И ме правят на маймуна. Всеки път, че не мога да обърнем 2 приказки и свършим цялата работа. Ще влезе, бе, човек. Ти разбираш, че този човек ме е бил. Ти разбираш, че аз имам медицински. Е, така както гледаш, че се хили, разбираш. Тя ми води дело, че съм я нарекал курва. Никога не съм я наричал курва. Никога. Никога. Никога в този живот не съм я нарекал така. А Стоиле, ти като ме наричаш с разни думи. Какви думи? Кажи ми, кои думи съм те нарекал. Кога съм употребил думите, за които ти води дело? Има ли дело, в което съдията да е казал, че не дей пада до... Искате ли да видите? Естествено, затова съм дошъл, Живко. Дошъл съм от 300 км тук. Ако мислиш, че съм дошъл да гледам тебе, не съм дошъл да гледам. Ти не ме интересува. Тя не ме интересува. Дошъл съм си видя детето. А да влезе, бе, човек. Ти разбираш, че говорих с адвокат и той казва, в никакъв случай не го прави, после не мога да ти изкарвам. Ти разбираш ли, че една грешка, и аз няма го видя това дете с години. Една грешка няма да го видя с години. Той просто иска да има свидетели. За една година? Са доведени нещата, че Госпожо, вие каква сте? Извинете. Тя ми е кръстница. Кръстница ми е тя. гражданка За една година, 20 часа. Каква връзка сте дошли на срещата с детето? Той е мое дете. Аз съм преди да се... Обичам го така, както Това моя дете не е само твое. Това дете е наше. То не е твое. То не ти е раница за си го влачиш където си. Доста ви ядохме по парата. Това дете е наше. За това съм плътно винаги до него. Доста надробихте. Всичко добро. Доста надробихте, за да имаме доверие да го пуснем сам вътре. На какви хора? Това е. Това какви те хора понеже става? и там в квартала ги разбраха какви са, затова сега идват Колко тук. съм викал предния път, толкова викам и той. Извикаме полиция. Айде, извикате полиция, но... Какво да викам полиция? За какво да викам полиция? Какво да правим направя? хората дават да ги детето. ангажираме. Хубаво, ама какво ще направиш? Какво ще направиш? Погледни. Въобще не ги интересува. Въобще не ги интересува, човек. За последен път ваканя. Ще влезете ли да видите? Казах ти, обясних. Изведи детето. На неутрална територия. Нямаме ви доверие. Спечелихте си това отношение. Довиждане на вас, дано скоро не се види. О, много искрено се надявам. По друг повод може да. Много е грозно. Аз съм от болница излязла и идвам тук, защото знам какви ги държат. Да, и какви са нашите мотиви? Айде, кажи, какви са нашите мотиви? Не бе, Радо, спри за секунда. Кажи ми, какви са нашите мотиви? Той за да е подготвен с тази таблетка да ни посреща. Те и ние го снимаме. Какво от това? Да ни разкарват Какво от това? тук е постановка. Те ги разбраха абсолютно. в Пловдив какво представляват и затова сега тук. Стига. Дай ми една цигара, мамче. Мамица, дай ми една цигара. Не, мамица. Това няма отношение. Не. Мамица. Това... Не, аз съм лъж. Сега, каквото е, съжалявам така, че се получава. Жалко за детето, да ви кажа. Защото едно дете е израснало без баща, те не знаят каква трагедия посажат в душата на това дете. Да, те си мислят, че на мен ще ми направиш нещо. Това дете расте. Айде, не, мислим. Всъщност пак напад се какво ще кажем. Ма какво да кажа? Ако въобще малката е тук. Къде е? При кога? Къде е?